помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Но от моя гледна точка това е само от спортния терен. И е много важно утре. Ние играчите и техническо ръководство да се уважаваме помежду си и да можем да поднесем един добър спектакъл за тези, които са на трибуните и които ще гледат за нас на по телевизията. Нашият отбор е добре подготвен, мотивиране. Дори и в този момент, когато вече сме отишли на квалифициране. Но ние желаем да завършим тези игра от този последните матч от групата, така както вече казах, не победени, което за нас означава голям спортно майстор. Непобеден означава и едно равенство. Как ще смятате? Не мисля, че този въпрос има значение. Аз като тренер, независимо на кой отбор съм бил тренер, съм подготвил винаги състезателите за победа. Дори на това си е гледна точка на румънските колеги. А от българската преса? Към господин Петрука ми е въпроса дали е видял последните мачове на българския отбор, но каква разлика вижда между мача в Констанца и сегашното състояние на България? Ама вам трябва да е долу Петрука. Така, аз Дмитрия Лутиния меч с Боберош и Кари Диференца, Дмитрия меч и Олен Кластанта. Дмитрия меч и Олен Кластанта в България. Почти всички български мачове съм наблюдал. И с момчетата сме видяли от много мача срещу Холандия. Както идвах на собствен терен, така и като гости. Аз съм сигурен, че българският отбор практикува един добър футбол. Това е един значим отбор, който е доказал своето. Но, за съжаление, Холандия е малко по-добро състояние, колкото българският отбор. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.